Николай Крушев с номер 18 в десния състезателен коридор. Опъл калибра срещу Стефан Митев, номер 8 в левия състезателен коридор. Залога участие на финала в клас предно предаване. Победителят отива на финала в класа. Стефан Митев върна газта на финала, пази си колата, все пак го очакват поне още два старта на финала, победа за него. По инерция 14.533 с върната газ и така вече